Добър вечер, дами и господа. Това са ми децата. Отивам и към тях, за да ги отбия. Ето ги. Вижте ги. Така. Това е Кривчо, това е Мира. Аз съм Миро. Вижте ме. Що за въпрос е? Дами и господа, тия деца ги обичам. Те са всичко за мен. Мили хора, аз дом нямам. Надявам се някой да подаде ръка. Аз съм на Раковска срещу китайския магазин. Ето това е. Елате и ме вижте. Ето го. Това е магазина. Елате. Ако имате нужда, подай ръка. Не за мен, а за тях. За тях. Ако имате, този клип ще го пусна. Нямам дом. Аз съм на улицата. Този клип ще го пусна. За да помогнете. Аз дом нямам. Нито мама, нито тате, нито братче, нито сестриче. Аз съм на улицата. Израснал съм не в Плевен. Израснал съм в София. Първо взех Кривчо, после взех Мира. Тя е на 4 години 1 месец. Той е на 5 години. Моля ви се, елате. Моля ви се, помогнете ми за 2 кученца. Този клип лично ще го пусна в TikTok. Още сега, на живо!